Здравейте, аз съм Мария Ламбова, това е В кадър. Минутите, в които показваме непознати истории от региона. Отвеждаме ви на интересни и забравени места, тези, които все още пазят богата история. Разказваме вашите приказки, реалистични и неподправени. Според справка на Националния статистически институт от 2013 година, повече от 1/10 от селата в България са обезлюдени. Не такова ще видите сега. Този път ще ви покажем село, в което кипи живот, а интересът от страна на чужденците към имоти се увеличава с всеки изминал ден. Тръгваме към Левка, Свиленградско. Там 10 чуждестранни семейства вече са закупили имоти. И докато в голяма част от малките населени места училищните сгради се рушат, то е възможно една такава да заживее нов живот. Как става това и защо? Отговорите нека видим сега. На фона на повечето села в Свиленградско Левка изненадва. Тук живеят близо 400 души. Населеното място има училище, заведения, магазини и най-важното – живот. Левка изненадва и с друго. Населеното място предизвиква интересът на чужденците, а тук вече са закупени 11 къщи от чужди граждани. Имаме 8 къщи закупени от англичани, имаме също така къща закупена от французи и друга къща от чехи. Една къща имаме от един шведски гражданин, който в момента се замина и мисля, че иска да се продава имота. Обаче тенденцията е да англичаните да създадат по-голяма колония и по този начин на един вид да съживим още повече селото. Какво толкова привлича англичаните в Левка? Какво има по-специално в Левка, че чак говорим за колония вече? Ами, по-моему, най-напред англичаните мислят, че климата ги привлича да купуват имоти в България. В частност за Левка, може би времето ще ми даде някакво по-добро обяснение. За сега нямам обяснение. По принцип, там където купи един англичанин, купува втори, купува трети и като има общност, вече това привлича и други купувачи. Според мен. Обаче обяснението за първите няма как да го дам. Може би на по-късен етап ще дам някакво обяснение. И какво ви казват? Един от друг ли разбират за Левка? Един от друг, някой един от друг, някой по интернет просто си харесват дадена сграда, която е пусната за продажба в интернет. Интересът на чужденците към имоти в Свиленградското село не спира вече години наред. Първата къща закупили семейство англичани преди цяло десетилетие. Семейство мъж и жена, които дълги години в Англия не са имали деца. И тук нещата се случиха, жената забременя и си родиха наследник. В момента ги няма. Голяма част от чуждите граждани идват в България през лятото само за почивка. Семейството на Филип и Денис Бенфорд обаче предпочели да живеят в Левка за постоянно. В Англия той имал фирма за озеленяване, а тя била менеджер. Къщата в България открили чрез интернет. We are from North England, a city called Sheffield. Идваме от Северна Англия, град Шефилд. Това е голям град, а ние искахме да дойдем в малко селце, за да опитаме друг начин на живот. Не бях виждал къщата, докато наистина не се преместихме в Левка през февруари 2011 година. Това беше много вълнуващо за мен. Причината да изберем Левка е близостта до Гърция и Турция през капитан Андреево. Тъй като живеехме в Турция, решихме, че е по-добре да пътуваме по-малко из България. Семейството избрало балканските държави заради по-топлия климат. Така първо се спрели на Турция. Южната ни съседка обаче не допаднала на Филип заради законовите наредби там и те се ориентирали към България. Живеехме в Турция преди това, но там беше невъзможно да отглеждам животни заради законите. Така решихме да дойдем тук, защото може да имаме голяма градина и животни. Сега мечтата на Филип е изпълнена. Той се грижи за кози, патици и кокошки. Научил малко български, а селския начин на живот му показали местните. Хайде!
Хайде! Си дойде! Дави, дави! Хайде! I'm free, I can do what I want. I go in the mountains every day and walk the animals. Тук съм свободен, правя каквото искам. Качвам се в планината всеки ден, разхождам се с животните. Жена ми се грижи за градината. В България го наричате спокойно. Това е красотата на живота според мен. They say in Bulgaria spokojno. This is beautiful life for me. След 4 години Филип нарича Левка селото, в което всеки иска да живее. Красотата на Сакар, спокойствието и тишината спечелили неговото сърце и това на жена му. А животът в Англия е последното, което му липсва. There is pros and cons of everything. The life. Има плюсове и минуси във всяко нещо. Животът в Англия е по-добър в някои отношения. Там има повече работни места. В България те са по-малко. Самото качество на живот тук е по-добро. Тук имаме чист въздух, животни. В Англия нямаше как да правим всичко това. Щяхме да ходим на работа всеки ден, без дори да виждаме дневната светлина. Това е невероятно за мен. България и Левка спечелили сърцето и на сина на Филип. За известно време той също решил да се установи тук. Ремонтирал една от постройките в двора на баща си и я превърнал в свой дом. Това, което попречило, е именно безработицата в страната. Синът ми току-що отново се премести в Англия. Той прекара 2 години тук. Работеше в Слънчев бряг, а през зимата в Боровец. Там работи в бар, научи се да кара и сноуборд. Той също се влюби в държавата. За нещастие няма работа за него и се наложи отново да се върне в Англия. Но може би той ще се завърне отново. Въпреки, че семейството на Филип се сблъскало с един от основните проблеми в България, 47-годишният мъж не спира да препоръчва живота тук на свои познати. Казва, че непрекъснато кани приятели на гости и ги убеждава да закупят имот, който да използват за ваканции или пък да се настанят постоянно. Към момента англичаните идват само за ваканция, но те търсят място, където да се настанят след пенсиониране. Тук има всичко, въздуха е свеж, имате прекрасни планини, а хората са гостоприемни. Освен това имате страхотно питие, ракията. Тя е великолепна, можете и сами да си правите вино. Ние окуражаваме всички хора, елате в Левка. Британецът твърди, че кой знае колко пари не му трябват след като живее на село. Предпочита да яде това, което си произведе. Именно това го прави и много щастлив. Споделя, че тук проблеми няма, с изключение на един. There is only one problem, Levka. We have kukarja. Имаме кукърджа. Не знам дали използвам правилния термин. Всяка вечер идва, маха с опашка и вреди. Истински кошмар. Отиваме в центъра на Левка. Там е сградата на старото училище Христо Ботев. В този двор и в тази сграда детството си са прекарали стотици, ако не и хиляди. Въпреки, че е затворен от години, вместо очакваната разруха, тук ни посреща приветлива червена постройка с прекрасен двор. Заръчала Яна, Яно тънка Яно. Нека дойде мама, мама още батю. Ние сме завършили тук в това училище до 65-6 година, тогава започнаха новото училище от тата да строят. До тогава учихме на 2 смени, от 1-ви до 4-ти клас и 5-ти, 6-ти и 7-ми клас, другата смена. Двора, спортната площадка е имало, учители, деца много, по 2 класа е имало през годините и после вече намалиха и тогава в новото училище вече по-малко децата бяха, но тук и детска градина също имаше. И когато го затвориха, какво се случваше с сградата? Сградата си направиха дом за лятна бригада, като идваха в стопанството. Почти я запазиха и после вече нямаше разрушаване, сградата се остана към общината. Сега сградата е собственост на 66-годишния Антони Чарлз. Роден в Замбия, мъжът е със смесена кръв.
Баща му е англичанин, а майка му полякиня. Искал да отиде на място по-топло от Англия. Така България спечелила по точки пред Испания. I was born in Africa in a warm country and I've lived in England for 40 years. Роден съм в Африка. Това е топла държава. В Англия живея повече от 40 години. През цялото това време се оплаквах на жена ми от времето и трафика. Исках да отида някъде, където е по-топло. Исках да отида в Испания, но тази държава не ми харесва. Тогава разбрахме, че имотите в България са много евтини. Освен това е слънчево. Помислих си, че мога да си позволя къща тук. Да летиш до България също не е много скъпо. Мога да идвам и да си отивам, а полетът е само около 3 часа и половина. Това е място, на което можем да дойдем за около седмица, дори само за 3 дни, ако искаме. Така разглеждах в eBay и видях българските имоти там. Помислих си, о боже, това е наистина евтино. Мисля, че всъщност има много англичани, които купуват български къщи в интернет, а дори не са идвали. Те просто мислят, че за толкова ниска сума трябва да го купят. Те не знаят какво притежават, а когато дойдат, осъзнават предимствата. Някои села изглеждат като ударени от бомба, защото сградите падат. Не знаехме много за България, когато дойдохме за първи път. Просто сме късметли, защото реално и идея си нямахме какво правим. Наричам го късмет, защото това е красиво село и е близо до големия град, а хората са просто прекрасни. It's a working village, and it's near a, you know, a biggish town, and the people, like as I say, the people are just lovely here. През 2013 година Антън и жена му попадат на обявата, че старото училище в Левка се продава. И двамата веднага се влюбват в красивата постройка, просторните стаи и големия двор. Никой не обмислял дълго инвестицията, никой не я приел и като риск. А те били готови да закупят имота само след един телефонен разговор, без дори да дойдат на оглед. But like I say, we weren't looking for a school, we were looking for a smaller place near a river or a lake. Ние никога не сме търсили точно училище. Търсихме малка къща край река или езеро. Аз и съпругата ми винаги сме мечтали да живеем в огромна къща, нещо, което никога не можем да си позволим в Англия. Вече съм твърде стар, за да спестя достатъчно пари и да заплатя подобен дом в кеш. Видяхме обявата за училището и тогава си казахме, ние лудили сме. Да, така е, но нека го купим. Аз все още мисля, че най-вероятно сме ненормални. Няма добра причина да го купим, но го обичаме много. Причината да харесваме сградата е защото е голяма, с големи стаи. Харесва ми да е просторно. Хората казват, че пространството е лукс, стига да можеш да си го позволиш. Тук успяваме, а в Англия не можем да си позволим такива големи стаи. Когато идва на място, Антън е посрещнат от разруха. Причината. След 89-та година училището е оставено на самотек. Той не се отказва, напротив, още по-амбициране. Трябваше да ходим много внимателно, защото можеше да пропаднем в пода. Имаше огромна дупка на покрива, където комина бе паднал. Всички прозорци, всички врати бяха широко отворени. Имаше магаре, което живее на двора. Това не ни пречеше, но имаше много работа. През годините на демокрацията училището вече остана без малко, така да се каже, безстопанствено и започна да се руши. Мистер Антън го купи в доста окаяно състояние, вложи доста средства и го видяхте в какъв вид е в момента. Нали, една сграда, възстановена изцяло в центъра на селото, мисля, че такива такива прояви трябва да ги приветстваме и с каквото можем да им помагаме и да им съдействаме. А работата е свършена само за година. През това време семейството отсяда на хотел или пък почива на морето. В крайна сметка през 2014 година училището е превърнато в дом. But again, because Bulgaria, В България трудът е евтин. В Англия нямаше как да си позволим ремонта. Щеше да ни струва стотици хиляди, за да ремонтираме къщата, ако тя беше там. Както казах, го направихме за доста по-малко пари, което бе просто фантастично. Изкарахме късмет и намерихме много добри строители. Bad builders in every country, there's bad builders. But we were lucky that we got a really good builder. При ремонтът Антъни не променя абсолютно нищо. Всичко е запазено така, както хората от Левка го помнят.
Дори цветът на сградата е същия, както в миналото – червен. Той казва, че запазил самоличността на училище Христо Ботев. За местните това е жест към тях, а те не могат да намерят думи, за да благодарят дъмбританеца. Училището има характер, а аз исках да го запазя. Така е по-добре за мен. Искахме да запазим уникалността му. Ние харесваме стари неща и се опитахме да запазим самоличността на сградата. Отдавам го на това, че англичаните са големи традиционалисти хора и искат, може би, да запазят архитектурата и така както си е била в автентичния вид. Може би, както споделихме, това им е генно заложено на тях. Докато при нас, като че ли тази черта е в по-малък процент. Сега сме много щастливи, че училището много хубаво е направено и вътре е подредено. Много сме доволни, че хората са тука, двора подредиха. Доволни сме от всичко. Че ни пада сградата. Да, най-вече, че сградата ни спада и сме доволни, че имаме нещо в селото, което си остана завинаги. Докато ние бяхме там, хората от Левка не спират да благодарят на Антони за жеста. Те все още приемат сградата на училището като своята, само че по-приветлива от тази преди 2 години. Десетките добри думи и приветствия пък предизвикаха сълзи. Ти видя благодарността на хората. Знам, това ме кара да заплача. Да, ти се разплака. Те всеки ден ли ти казват благодаря, че запази училището? Знаете ли, много съм щастлив, че сме добре приети, защото това не е нашата държава. В Англия се оплакват от имигрантите, нещо от което се чувствам засрамен. Тук винаги ни посрещат добре. Антони успял да запази идентичността на училището и вътре. За дизайна на къщата се погрижила съпругата му. Тъй като семейството се занимава с ретро мебели, в същия стил е обзаведен и летният им дом. Българска керамика и аксесуари са комбинирани с мебели от Индия или Англия. Впечатление прави портретът на Христо Ботев, който ни посреща в фоаето, а до него е карта на България. След като преминаваме по напълно запазените стъпала, стъпваме и на български килим. Знаех, че училището се казва Христо Ботев и трябваше портрета да остане тук. Най-вероятно не знам за него колкото българите. Знам, че е поет и революционер, един от хората, които са участвали в борбите за освобождение на България от османците. Картата дори не я разбирам. Видяхме я в стария град в Пловдив. С жена ми помислихме, че ще е страхотно да я купим, но дори не я разбираме. Искахме да имаме стари български вещи. Килимът в фоаето мисля, че също купихме от Пловдив. Той също е много стар. Поради работата си, Антони не може да живее постоянно в България, макар че изгаря от желание. Трудно е и да убеди съпругата си да се нанесат тук за постоянно, защото децата им са в Англия. Признава, че преговорите с нея продължават, защото от първия момент, в който видял България, тя започнала да му липсва, ако не е тук. Така надеждата е скоро да остане за постоянно. Това е домът ми. Когато не съм тук, се чувствам все едно съм влюбен. Постоянно мисля за България и домът ми тук. Едни от най-новите обитатели в село Левка са Кайл и синът му Пиит. Семейството разбрало за къщата тук от приятели. В селото идват едва за втори път, за да започнат ремонта на сградата, която купили преди 2 години. Едни приятели ни показаха къщата в интернет и ние я купихме чрез мрежата. Нашата работа по къщата тепърва започва. Градината има нужда от почистване, но ще успеем, ще поправим всичко. Без излишно бързане. Няма нещо, което да не ми харесва в Левка. Това, което веднага ме допадна, е спокойствието и тишината. Мирът. В Англия Кайл е водопроводчик, а жена му консултант. Семейството идва от Нотингам. 53-годишният мъж казва, че животът на острова е труден. Данъците са много, законите строги, а голяма част от месечното възнаграждение отива в хазната. So wake up in the dark,
Събуждам се потъмно, отивам да работя и се прибирам от дома отново потъмно. Така е през цялото време. Тук почивам повече. Работя по 16 часа в Англия цяла седмица, по 6 или 7 дни. Затова и според него българите имат твърде грешна представа за Англия. На всички, които се чудят дали да заминат за острова, Кайл казва да опитат с надеждата да не останат разочаровани. Всеки си има глава на раменете. Ние сме взели нашето решение. Все повече англичани се опитват да избягат от Англия. Имайте това в предвид. Всеки иска да отиде в Англия, а англичаните се опитват да избягат. Така при второто си посещение в Левка, Кайл довел и сина си. Идеята е да потърсят къща за него и семейството му. Когато спестят достатъчно пари, всички да се нанесат за постоянно в България. Опитвам се да го убедя да дойде тук с децата си, така че те да имат по-добър живот. Тих живот, с повече чист въздух. Различен живот, по-спокоен. Искам децата му да играят навън, без притеснения, без страх. Прави впечатление, че истинско разбирателство цари в интернационалното село. Всяка сутрин англичани, българи, млади и стари, всички дружно си пият кафето. Основният език в Левка, на който всеки може да общува, се оказва жестомимичния. Основно си комуникираме чрез сигнали. Моят български не е никак добър. А техният английски? Много по-добър от моят български. Хората са толкова гостоприемни, толкова много помагат. Всичко, за което помоля, те идват и ми съдействат. Съветват ме, показват ми най-добрите начини да правя някои неща. Помагат ми с градината, казват ми как най-добре да се грижа за животните. Хората са фантастични, невероятни. В Англия всички са толкова заети. Те не помагат. Тук това не е така. Имаше две изненади тук. Първата са хората. Не знаех, че те са толкова добри. Мислих, че са сериозни. Оказаха се прекрасни не само в това село, но навсякъде. Българите са толкова услужливи. В Свиленград отидох до един гараж, за да ме поправят нещо малко. Там не ми поискаха пари. Аз казвам, не може така. А те? Не, не, това е толкова дребна работа, нищо не струва. Това е прекрасно. Знаете ли, това село за мен е като Англия, но преди 150 години. Все още има хора с каруци и магарета. Просто го обичам. Та това бе първата изненада, хората, а втората е ракията. Обичам ракия. I love it. So that was one surprise, the people. And the other surprise was the rakia. I love the rakia. Местните ги приемат много добре. Много добре, защото англичаните са доста космополитни хора и личности. Бързо осъществяват контакти и са много приятни и отворени хора. Тоест, вие в момента разбивате мита, че тия хора там от Англия са студени? Абсолютно. Прочетох ти ни мисълта, защото с годините ни беше така насаждано мнението, че англичаните са студени и негостоприемни хора, което е абсолютно невярно. Никой от чужденците не успя да отговори на въпроса какво не ви харесва в България. За сметка на това, никой не се замисли и дали иска да остане тук, за да живее за в бъдеще. Всички са единодушни, че това, което ги привлича, е светлината на слънцето, красотата на природата. А мечтите за бъдещето са свързани само с България. Не искам просто да се събуждам, не искам да умра, събуждайки се без да живея. Това се случва в Англия. Умираш докато ставаш за работа. Искам да живея както в България. Не искам да умра докато тръгвам рано за работа. Повече от щастлив съм тук. Това е красива държава и гледките са невероятни, а живота тук фантастичен. Оставам тук докато умра. Това е. Ако умра утре, ще е като щастлив човек. Ако стане след 50 години, ще бъда повече от щастлив. Това е моят живот тук и сега. If I die tomorrow, I die a happy man. If I die in 50 years, I'm more than happy. This is my life now.
Макар по-голяма част от британците да идват само през лятото, те са станали част от местните. Много от чужденците се опитват да говорят български. Други пък са научили народни танци, някои дори се опитват да пеят с фолклорния състав на селото. Това определено е населеното място, в което всеки иска да живее. Така поне казват чужденците. По думите им, светлината на българското слънце е нещото, което може да даде на човек най-голямо щастие. Така приключваме за днес. Вие не забравяйте, очакваме и вашата история. Ако искате да я разкажем, ни пишете на имейл novini@clombytv.bg. От нас довиждане, до следващия път.